Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както сте видяли от заглавието на това видео, днес ще отваряме кутийки. Освен това ще сложа линк долу в описанието към този сайт, ако някой от вас го е забравил. Естествено, това видео е спонсорирано, обаче какво аз лично намерих като голям бонус в сайта и като цяло в повечето такива сайтове с кутийки и залагания. Главно за кутийките. Ами това, че повечето от тия сайтове са по-добри, отколкото кутийките на Valve, именно в CSGO, понеже там отвориш нещо, да речем дадеш 2 долара за ключ, тук отваряш нещо, като в момента 10 долара реално давам и получавам 7 и нещо, по-печеливш отколкото на Valve, понеже там знаете какво става, купувате нещо, отваряте го и аз веднъж... Да, веднъж в живота си май съм отварил истинска кутийка и с Злати си подарихме малко скинчета, след това съответно купихме този ключ, отворихме и какво стана? Спечелихме 3 центов скин, няма що. Добре, да ви знам какво стане за 50 долара. Уля-ля, ужас. А чакай да бе, не е толкова ужас. Добре. Това ще го продадем, тия поезените ще ги продам, другите ще ги пазя. Аз имам в момента някакви скинчета, които съм си изкарал. Ако някой от вас ми следи Steam акаунта, може да види в инвентара ми, че имам някакви скинчета, които си изкарвам от време на време. Candy knife, тук 100% knife, само че може да се падне нещо гадно. Защото знаете, че не всички knife-ове са хубави. Само да не е гът, моля ти си игра. Окей, Safari Mesh, бле. Please. Игра, бъди така добра. Ми дай нещо хубаво. Отново Safari Mesh. Е, какво да кажа? Явно днес не ми върви на ножове. Ще имам ли късмет с този Moondrome? Този звук ми хареса как го издавах. Ще яга си глътна, не знам какво е аз. Тук. USB Kill Confirmed имаме. АК. Тя ги махам. Тя ще ги оставя. Пум. Добре, дайте да въртнем още веднъж. Добре. АВП-то ми харесва, това го махам. Още едно такова USP. Найс. Golden Koi. Имах ли Golden Koi? Я да видя, ако имам ще го продам. Да, имам Golden Koi. Добре, значи това го махам. Ако искате да си ги изкарате, просто ги маркирате и от тук си ги изкарвате. Така. Надявам се всичко да стане така, че да си го оставя. И... Често казано, хич не ми се иска да махам някой от тия, но ето това ще го махна, въпреки че ми харесва. Бум и fail of the week. Добре, тук не ми върза. Ох, събрах още няколко цента, за да отворя още една кутийка. Моля ти се този път, трети път за щастие и... Не! Така, понеже вече нямам кинти, трябва да вкарам. Ако искате да си вкарате, то тук цъкате депозит и да речем, не искам да си давам фактори нюто или етия, не, ще си вкарам ето това. Вкарвам го, той е Minimal Air Pulse и сега да приемем офертата. Така, пум. Сега трябва да потвърдим от телефона и сме готови. Тук що депозирахме малко. Малко, колкото да въртнем, например, още един кейс. Като цяло нямах кой знае колко голям късмет през клипа, но да видим сега. Този сайт предлага една много яка опция, чрез която дори и вие може да печелите пари. А именно да си създадете кейс. Създавате си кейс и всеки път, когато някой го купи или го използва, като цяло може, защото може да купи и 2 и 3 наведнъж, вие получавате по 1%. Така че сега аз ще направя един Shadow Case. Така, Shadow Case. Ще си избера някаква яка картинка. Тя до Коледа! Да! И сега ще набутам някакви скинчета. Няма да бутам ножове, защото ще стане твърде скъп. Искам да набутам някакви по-така скинчета.
M4A4, AK47 искам да бутна, само че кой? Тори нека сложа този и някакъв си Safari Mesh, всъщност той ще го махна и Redline. Така, освен това мога да добавя някакви фамашчета, опа нямаме фамашчета. AWP, Safari Mesh и... оу, не Медуза, Phobos, ето така. Ще добавя и някакъв кейс. Така, сега тук трябва да настроим winrate съответно на нашите скинчета. Аз ще сложа 15 и ще сложа още 25 на това. Тотал от 100. Сега калкулираме. Опа, тук съм изпуснал нещо. Добре, тогава това ще го намалим на 12. И за тук ще останат още 15. И как го измислих. Така, слагаме Calculate и Case Price направо си бра лайката, защото направих много високи шансовете. Ето така. Виждате, смъквам доста от цената, но понеже явно всичките неща са скъпички и кейса ми стана малко скъп. Ето, че създадох нашият кейс, Shadow Case версия 1. Виждате колко струва, видяхте и пропорциите как бяха направени. Съответно, печалбата може да бъде на лице, ако имате късмет. Ако нямате, загуба на пари. Освен това, в сайта са добавили трейдъп контракти и сега искам да го изпробвам. Ще сложа всичките скинове, може би. То пък няма да ми стигна. Добре. Обща сума $198 и трейдъп контракта може да стигне до 396. Така, 198, да видим аз колко ще получа. Вау! Fail of the week! Освен това, в сайта може да спечелите готини найфчета и други простоти, ако сте в топ листата за weekly, значи седмична топ листа. Всеки, който е в топ 100, печели нещо. Така че аз не съм се записвал, защото не ми се занимаваше, но мога да го направя, ще го направя след клипа. Освен това, ако искате да спечелите безплатни диаманчета, може да разцъкате Moonwars-а. Сега ще го разгледаме и него. Така, както виждате, имате фри честове, аз вече единия мой го отворих. Сега ще отворя и другия, да видя колко диаманчета ще ми се падна. Добре, на мен се паднаха 300, поне не най-зле, така че прибирам си ги. Тук долу се намира нашият Moon Deck. Аз често казано нямам идея коя карта какво прави, но това малко наподобява Clash Royale, така че вие ще сте наясно с това. Ами, да започваме матч. Така, дра-да-дам. Спаунвам теб. О, това е дървото. Леле мале, а това какво прави? Облаче ли е бяло? Давай! Бой! Аз съм изключил звука, защото мразя да ми дрънка. Абей, я не ми се смей. Аз не знам какво правя. Край ще загубя са. Ох не! Това много шиба, бе! Леле мале! Стой! Дърво! Спри го! Какво стана, бе? Дървото ми изчезна. Ама аз съм веро бил много слаб. О, ама от тук го изкалвах! GG. Аз загубих. Няма значение, че загубих, но когато печелите, естествено печелите и диаманчета и по този начин може да си подпомагат. Еми хора, това ще бъде всичко от това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако така мога да харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, видеото беше спонсорирано, така че никой не ви задължава да вкарвате скинове в този сайт или да залагате. Така че разсъждавайте правилно и аз не съм накарал никой от вас на сила. Благодаря, че гледахте и до следващия път. Бай-бай!